Здравейте. Пореден законопроект изтегля премиера. От Гърция Бойко Борисов разпореди на Цветан Цветанов да се откаже от искането за по-висок акциз на бездимните цигари. Според предложението, кутия от тях трябваше да стане 10 лева, не както е сега 5. Коалиционните партньори на Борисов го заподозряха в лобизъм, в резултат на което премиера демонстрира възмущение и с размах нареди поредната промяна, с което загуби 30 милиона лева за бюджета. Толкова трябваше да се съберат, ако акциза беше вдигнат. Раздор в управляващата коалиция. Причината – акцизът на бездимните цигари. ГЕРБ предлага той да се изравни с този на обикновените цигари. Загубите в бюджета били около 15 милиона лева, а до края на годината се очаква да станат двойни. В същото време интересът към новите цигари расте. Това е загуба за държавния бюджет. Или казано с други думи, ние ще дотираме, като не ги събираме, на практика дотираме тези чужди компании, които патриотите подкрепят в случай. И аз ги подкрепям вече. Разпоредил съм на Цветанов или да изтеглят закона, да направят срещи с тези. Няма да се облагат с такива мита, каквито другите цигари. До тази реакция се стигна, след като сутринта коалиционните партньори на ГЕРБ се обявиха против идеята. Трябваше първо да бъде съгласувано с групата на Обединени патриоти, ние да вземем решение и тогава да го представим в зала. Вторият въпрос е, че Европейската комисия, която по принцип е изключително стриктна по отношение на акцизната политика, в този случай гледа в един малко по-различен принцип, а той е именно, че тези цигари са безвредни до доказване на противното, а не обратното, както обикновено работи комисията. Премиерът отново спори. Те също са вредни, затова на тях пише вредни за вашето здраве, да видят как е в другите страни на Европа, колкото е там, толкова и тука, за да се спрат с тези спекулации. Ние в България също би трябвало да изчакаме, да видим дали има доказателства, които доказват, че тези бездимни изделия всъщност са толкова вредни, колкото и конвенционалните цигари, защото иначе остава съмнение защо точно го правим. Правиме този подарък, бедна България, подаряваме тези пари, патриотите като дойдат сега за бюджета, ще им извада тези пари, за които говорят. Но аз няма повече, председателството свърши. Да оставам ГЕРБ, да става тупан, на който сутрин няма работа, излезе се изказва по нас. Ако предложението бъде прието, България ще стане първата страна в Европейския съюз, която облага тези продукти като обикновени цигари. Премиерът Борисов и лидерите на Румъния, Гърция и Сърбия разговарят в този час в Солун. Имаме готовност да ви покажем изявленията във всеки един момент. Преди това обаче друга важна тема. Ще говорим в студиото. 31% от всички жилища в страната са необитаеми. Тези данни изнесоха от Регионалното министерство, за да защитят предлаганата стратегия за жилищната политика. В нея обаче са заложени промени по отношение на собствениците на повече от един имот. Вече има спекулации, че жилищата ще се отнемат и в тях ще се настаняват социално слаби. Дали това е истина? Марина Крумова, заместник регионален министър, е при нас. Добре дошли. Добре заварен. Дайте, ако искате първо, накратко да ни кажете какво наложи съставянето на тази стратегия, основните моменти в нея и да развенчаете или пък да потвърдите притесненията на хората за това. Стратегията се налага, тъй като жилищният сектор е сектор, който засяга всеки един от нас. Все пак повечето от нас са собственици на жилища. 98% от жилищата в страната са частни. Всички живеем в жилища, дори да не сме собственици на имотите, в които обитаваме. Затова и жилищният сектор е толкова важен. Още повече той може да бъде инструмент за регионално развитие. Той може да бъде инструмент за провеждане включително и на икономическа политика. Това наложи и разработването на тази стратегия. Предходната стратегия за жилищния сектор, за жилищната стратегия, изтече през 2014 година. Тоест, дошло е време да разработим нова визия. Даже повече дошло е време, направо му е минало времето. Какво установихте обаче? Какви са основните изводи от това проучване, което направихте? Освен, че 31% от жилищата са необитаеми. Какво друго стана ясно след проучванията? Всъщност, ние стъпваме на две проучвания. Едното е нашето собствено изготвено от Националния център за териториално развитие. Другото е самостоятелно проучване, което Световна банка направи, който поставя акцента върху малко по-различни проблеми, но все пак третира проблемите на жилищния сектор. И тези две проучвания всъщност информират стратегията. И на базата на установените проблеми в тях сме разработили стратегията. Няколко са основните проблеми. Единият е необитаемите жилища, големия процент необитаеми жилища, които парадоксално... 1 200 000. 1 200 000, да, които парадоксално пък са свързани с това, че около 900 000 домакинства нямат жилища. Т.е. около 40% от населението в страната живее в пренаселени жилища,
няколко поколения, различни групи хора като по един или друг начин. Така обаче двете данни, когато казани една след друго, хората веднага си казват, ма чакайте сега, ще ни взимат на нас жилищата, като имаме повече от едно и ще го дадат на тези, които нямат ли? Точно не, напротив. Това е спекулация, която искам веднага да развенчая. Категорично не е намерението ни да отнемаме жилищата. В крайна сметка собствеността е човешко право и е записано в Конституцията. И ние не можем да си позволим да предлагаме нещо, което противоречи на човешките права или на Конституцията. Няма да отнемате жилища. Не, нямаме намерение какво да отнемаме жилища. Да предвиждаме случи. Стратегията си поставя за цел да адресира този проблем, като създаде механизми или стимули, било то позитивни или негативни, било то санкционни или подкрепящи, така че да се активизира пазара, първо наемния пазар на жилища, защото, както казах, голяма част от нас са собственици на жилищата, в които живеят. Много слабо е развит наемния пазар на жилищата в България, т.е. много малко хора са готови да живеят постоянно под наем. Това е един аспект. Другият аспект е да се насърчи, когато жилището не се използва от собственика, то да бъде използвано за други цели. Тоест, предложенията са ни насочени в посока разработване на мерки, като самата стратегия рамков документ и тя не предлага самите мерки. Но предложенията са ни насочени в посока разработване на мерки, които да насърчават собствениците, когато те не ползват жилищата си. Например, да ги предоставят на общините, за да могат те да бъдат използвани за социални цели, да кажем. Какво означава това обаче на практика? Какво сте заложили като параметри? Какво обсъждате, за да може пак да успокоим хората, че няма да им взимате това собствеността да стане върху тях? А какво ще прави? Това би могло да стане или с данъчни промени. Така. С промени в размера на данъка или начина по който се формира данъка, когато жилището е необитавано. Или с стимули, т.е. с облекчение на данъците. Единият вариант е нагоре, другия вариант е надолу. И двата варианта са възможни, но отново казвам, в стратегията рамков документ и тя не прави конкретните предложения, какви да са законодателните изменения. Те ще бъдат взети от депутатите в парламента. Разбира се, ние поставяме, предлагаме на вниманието на обществото и на всички заинтересовани страни, предлагаме на базата на анализираните проблеми, предлагаме възможни мерки, в които да се насочат усилия, за да може да се коригира този проблем. Много е интересно това за данъците, което предлагате, защото тук пак голямо възмущение се появи сред тези, които са чули, недочули, че данъците на тези с повече от едно жилище ще станат много по-високи. Обяснете какво е вашето предложение точно. Има различни механизми. Тук отново сме идентифицирали проблем, защото част от, всъщност от статистиката с необитаемите жилища, тя се дължи на няколко фактора. Един от които е закупуването на повече от едно жилище. Обичайно хората го правят с инвестиционни цели, което е напълно разбираемо. Да. Абсолютно. Даже и добре. Абсолютно. И ние не искаме да спираме предприемаческата инициатива на собствениците на жилища, но в крайна сметка тези жилища са активи. И активите, ако не се ползват за живеене, т.е. задоволявайки основна нужда на осигуряването на покрив над главите ни, те вероятно се ползват за стопански цели. Т.е. преотдават се, дават се, но ако не са декларирани, че се преотдават под наем, не се плащат данъци за тази стопанска дейност, което, съгласете се, не е съвсем коректно. О, не, със сигурност. Въпросът обаче е, че човека си плаща данъка поне за самия апартамент, така че... Да, но го ползва за стопанска цел, т.е. той реализира печалба от този имот, от това жилище, от този апартамент. Реализира печалба, а върху тази печалба не е ясно дали плаща данъци. Не казвам, че всички хора са некоректни, напротив. Това не е тайна, масово се прави. Който си плаща данък, абсолютно. Не му дават касова бележка. Много често и наемните отношения не се оформят в договор, което също би следвало да бъде променено. Тоест, ние искаме да насочим усилия в тази посока. По-скоро да ги накарате да плащат данък, ако го отдават под наем, отколкото да им. Тоест, да си плащат. Да плащат адекватния данък на целта на ползването на жилището, на имота, на апартамента. Ако той се ползва като актив, би следвало да бъде облаган като актив. Или прихода от него да бъде облаган като актив. Ако просто е необитаем, как ще направите разграничението? Това е другия проблем. Ще установите? Тук вече, разбира се, това са техниката на всички тези предложения. Трябва да се изясни с участието първо на всички институции и ведомства, но също така и с участието на бранша, на банките, на имотния пазар, на строителния бранш. Всичките заинтересовани страни желаем да се включат активно в това и затова и публикувахме стратегията. Тя със сигурност не е окончателен документ. Приветстваме всякакви коментари и бележки по нея, така че добре дошли. Но ако едно жилище просто е необитаемо, може да има други причини за него. Разбира се, някои жилища са ваканционни,
и се ползват частично, сезонно. Тук трябва да се изясни точно кое третираме като стопанско жилище, кое е ваканционно жилище. Отново ще коментираме с бранша, с заинтересованите лица. Но от друга страна, някои от жилищата наистина са просто необитаеми поради факта, че примерно собствениците са напуснали страната или са се преместили в друг град. Или отказват да ги дадат под наем. Или отказват или да ги дадат под наем. Или има 4-5 подобни, които са наследствени и не желаят да имат. Причините могат да бъдат много, факторите са много. Тези случаи обаче какво предвиждате, тъй като знаем, че има много наследствени жилища, особено в София, вие го знаете това отлично, има семейства, които имат поколения на жилища, които не отдават под наем. Какво предвиждате? Да се покачва данъка за повече? Реално погледнато няма никакъв смисъл едни такива жилища да стоят без да се използват. Защото едни неизползваеми, необитаеми жилища влошават общия облик на сградата, в която се намират, влошават нейните енергийни характеристики, тъй като много често, освен че не са отоплявани поради факта, че никой не живее в тях, те не се и поддържат адекватно, тъй като никой не се интересува от състоянието им. Това води до други проблеми, които оказват въздействие върху цялата сграда и всъщност задълбочава другия проблем, който сме идентифицирали, с лошата поддръжка на жилищния фонд в България. Такива жилища трябва да бъдат, т.е. собствениците на такива жилища трябва да бъдат насърчавани отново с положителни и негативни стимули, да бъдат насърчавани или да използват жилището, или да го продадат. Това вече е тяхно собствено решение, което те ще вземат като собственици на жилището. Това обаче вече тук влиза в едно противоречие и знаете, че реакцията ще бъде много остра, тъй като частната собственост е неприкосновена. Не можете да кажете на някого дали да си го продаде или да го даде под наем. Не, няма да им казваме. Ние имаме намерение да създадем стимули, т.е. механизми, които да насърчават определен тип поведение. Как се насърчава обаче това, да кажеш на някого? Отново с данъчни и с фискални стимули. Пак с данъчни. Тоест ще стимулирате предимно отдаването под наем. Това е което. Това е една от целите, да се активизира на наемния пазар, за да може да се. Реално погледнато, трябва да сме коректни, когато говорим за икономическо развитие. Икономическото развитие много зависи, разбира се, от наличието на инвеститори, които желаят да вложат в изграждането на определени обекти, но също така зависи от работна ръка. Това, което в България забелязваме, е силната концентрация на професионална, квалифицирана работна ръка в София и големите градове и отлива и от по-малките градове. Много често се случва така, че инвеститори имат желание да вложат средства, да изградат нещо, но няма кой да работи в тези. Ако е по-насърчен, ако е по-активизиран наемния пазар и не сме толкова ангажирани с жилището, в което живеем, ние ще бъдем много по-мобилна работна ръка. Ние казвам всички българи, гражданите и ще можем да отговаряме на сигналите на пазара. Това, тези инвестиции, които евентуално чужди или български инвеститори искат да правят, много често са свързани с по-добро заплащане, но хората, когато са ангажирани и са застопорени за своето жилище, не са склонни да се местят. Така че активизирането на наемния пазар е само един от ефектите, които целим с предложените в стратегията мерки. Защо гледате предимно обаче в тази стратегия към частните жилища, към жилищата, които хората си притежават като някаква собственост, а не ограничите под някаква форма или така не наложите някаква регулация на строежите, на строенето на подобни жилищни площи, тъй като всички ние виждаме в София колко много празни подобни сгради има. По същия начин, както притежанието на жилище е човешко право и е право на всеки един от нас да пожелая да си купи и да си купи жилище, така и строителното предприемачество е право на пазара. Това, в крайна сметка, това са пазарни механизми. Но е видно, че нашия пазар специално имотен, но очевидно страда от сериозни дефицити и изкривявания. Mm-hmm. Тук има други механизми, които могат да бъдат приложени. Например, да се въведат изисквания, когато инвеститор получава разрешително за строеж, определен процент от сградата да бъде за определени цели. Било то за социални нужди или за наемни цели. Т.е. да не се продават тези жилища, а да се използват по начина, по който обясних преди малко. Включително и за социални нужди обаче. Добре, включително за социални нужди. Това е един от възможните варианти. Такъв тип механизми се използват, например, в Съединените американски щати, където при получаване на разрешително за строеж, инвеститора знае, че да кажем 20% от тази жилищна сграда трябва да бъде използвана за социални цели или за наемни нужди. Това ще позволи
От общината, например. Да. Да, това е един възможен вариант. Отново може да се работи с данъчни стимули. Тук предлагаме и други мерки, които да са насочени към подобряване на информацията за жилищния пазар, защото информацията за цените на жилищата, оценките на жилищата, защото забелязваме изкривявания в тази посока. Знаете, че разликите... Те са били факт. Естествено, оценяването е толкова занижено за разлика от пазарната цена. Как точно искате да го регулирате? Това ми е интересно. Със сигурност с подобряване на информацията и създаване на информационна система. На кого? По какъв начин? За всички граждани. Оценителите знаете, че си пишат колкото им кажеш. И стандартизиране на начините и методиките за оценката на жилищата, за да може да се получи един по-хармонизиран и сравним, една хармонизирана и сравнима оценка на жилищата, за да могат и хората да са наясно, реално погледнато, когато купуват това жилище, отговаря ли на стойността си, на пазарната си оценка или не. Защото в големите градове покачването на цените наистина не отговаря на покачването на доходите, например. Така че има посока, има място. Смятате ли, че нещо място може да регулира обаче именно този процес? Обяснихте според всички изследвания колко много необитаеми жилища има, колко много виждаме ние се строят, които, за съжаление, никой не живее в тях. Въпреки това в София цените за квадрат са над 1000 евро. Така е, и те категорично не отговарят на економическото ръста на цените на имотите, категорично не отговарят. Какво установихте? Изкуствен ли е този процес и по какъв начин наистина смятате за него да овладеете? Той в София специално е пазарен, защото нуждата от жилища расте постоянно. А и когато необитаемите жилища не се продават, т.е. те не са предложени на пазара, то пазара реагира с покачване на цените. Както казах, 40% от българите живеят в пренаселени жилища. Следователно, тези две или три поколения хора, семейства, те искат да... те не могат да си купят, защото няма толкова пари. Не могат да си купят, но търсенето е голямо. Търсенето е голямо и когато няма други жилища, които да се предлагат, очевидно търсенето се задоволява от строителните предприемачи с изграждането на нови сгради. Които обаче са на високи цени. И съответно продължаваме така да се живеем в едно малко жилище по 10 човека, за да не можем да си купим. Затова казваме, нормално, че има сериозни дефицити и изкривявания на пазара. В крайна сметка всеки един пазар може да бъде регулиран с позитивни стимули, с насърчаване на определено поведение. Отново може с фискални или с данъчни. Тук ще работим с банковия сектор, с строителния бранш, за да се уточнят какви мерки могат да се насочат в тази посока. Има вече и притеснения, те пак са свързани с всичко това, което изброихте до сега и опровъргахте, но все пак обвинения, които тръгват, те са в посока национализация. Не, категорично не. Както казах, ние не смятаме, че трябва да се засяга конституционното право на хората да имат собственост. Не. Това, което сме установили, че голяма част от преди време наличния общински или държавен жилищен фонд, за жалост вече не съществува поради една или друга причина. Повечето случаи става въпрос за продажба. Настоящия наличен социален фонд, общински фонд да го наречем, защото така, той може да бъде използван не само за социални нужди, но общинския фонд е изключително фрагментиран, неконсолидиран, не се управлява достатъчно добре, което пък идентифицира другия проблем в стратегията и другата посока на нашето действие. Ние не искаме национализация, но искаме формирането на адекватен публичен фонд. Било то държавен или общински, най-често говорим за общински. За да може да се изпълняват включително местните политики по отношение на осигуряване на социални нужди на нуждаещи се лица, по отношение на насърчаване на приличане на млади хора. В момента това не се ли случва в такава степен, тъй като ние знаем... Не, защото първо го няма фонда. Много малко е фонда. Да, в момента по оперативна програма Региони в растеж, някои от общините са предвидели изграждане на социални жилища. Те погрешно се обвързват само с подпомагане на уязвимите групи. Т.е. социалните жилища и жилищния фонд на общината може да бъде използван, както казах, за много цели. Едно е подпомагането на уязвимите групи и нуждаещите се, но също така и привличане на определен тип хора. Подпомагане на младите семейства. Всичко може да бъде използвано и това всичко е част от местните политики, които в крайна сметка общините трябва да развиват. За колко време предвиждате развитието на всички тези ваши цели, които сте набелязали в стратегията? Тоест, кога предстои да го внесете в Министерски съвет, на депутатите, сега в момента обсъждате? Точно така обсъждаме. Ще дадем достатъчно време за обсъждане, тъй като стратегията, макар да е рамков документ, поставя визия, която обхваща много сектори и е важно да отчетем всички становища и всички мнения по нея. Смятаме, че до края на годината бихме могли да имаме един по-окончателен вариант на стратегията, тя да бъде приета. Самата стратегия си поставя визия или
се съобразява с целите, които Европейския съюз е приел и изпълнява към 2050 година по отношение на енергийни характеристики на сгради, пакета чиста енергия, който, знаете, напредна много в рамките на българското председателство, но самата стратегия е с мерки от 2018 до 2030 година, т.е. практически изпълнението на стратегията ще бъде до 2030 година. Самите мерки в нея, които предстои да бъдат разработени след приемането на рамковия документ. На този етап е важно да уточним каква е визията, каква цел си поставяме, за да можем да сме наясно, когато разработваме след това програмите, реално погледнато тези програми дали изпълняват стратегията. Въобщете, няма да национализирате, няма да взимате тези, които имат повече от едно жилище, да им ги взимате. Не. Няма да настанявате в тях социални слаби, освен ако те сами не пожелаят там да бъдат настанени. Ако не, ще трябва обаче всеки, който има повече от едно жилище, да плати по-висок данък. Адекватен на начина на използване на жилището. Ако не го използва? И ако не го използва, реално погледнато ще се търсят други механизми. Какви? Тук не стана ясно обаче. Няма да го взимате. Няма да го взимаме, но говорим включително и за по-висок данък говорим, когато не се използва жилището, но това не е единствения начин. Вижте комбинация. Една такава толкова сложен сектор като жилищния сектор, той не може да бъде третиран само с данъчни мерки или само с фискални мерки или само с информационни мерки или само с насърчаване на поведение или с обучение. Това трябва да бъдат комбинирани мерки, за да могат те да изпълнят целта, която си поставяме. Именно това е целта на стратегията, да определим целите и да започнем да работим по всяка една от тези мерки. Какво планирате за по-старите жилища, които не само в София, но и в провинцията са много, такива, които са на по 60-70 години, но все пак така са тухлени и стабилни? Има ли някакви програми и предвиждате ли за тях решение? Ние продължаваме да считаме, че националната програма или подобна програма за обновяване на българските жилища трябва да продължи, защото това води до много сериозни ползи за както за собствениците, така и за обществото. Подобрява се, разбира се, естетическия вид на квартала, но не това е важното. Важното е, че условията на живот в тези жилища се подобряват се техните енергийни характеристики, реализират се много сериозни спестявания от отопление, намаляване на сметките за отопление. Да, смятаме, че трябва да продължи обновяването и това също е цел, която поставяме в... Само чрез саниране ли пак? Не. Тук считаме, че обновяването на жилищата трябва да има малко по-високи цели, малко по-амбициозни. Със сигурност за жилища, за сгради, които се идентифицират, че имат конструктивни проблеми, трябва да се направи адекватна преценка на базата на добро техническо обследване. Дали те подлежат на събаряне и какво се прави в този случай, или напротив, могат да бъдат укрепени с конструктивно укрепване и да бъде продължен техния живот още 20-30-40 години. Всичко това обаче с помощ от държавата, предполагам. Техническите обследвания, една от основните цели, която ще помогне за по-добрата, включително за по-добрите данни и по-добрата информация, която бихме имали ние, за да правим адекватни програми и политики. Една от основните цели е да се подобри техническата документация на сградите. Много от сградите, макар че имаме въведено законово изискване за паспортизация на сградите, а много от сградите все още нямат паспортизация, нямат технически паспорти. За част от тези сгради съществува служебна документация, но там, където няма такава служебна документация, следва да се направи техническо обследване, което има за цел от една страна да установи актуалното състояние на сградата, от друга страна да набележи мерки, било то конструктивни или други по инсталации или въобще поддържка на сградата. С които ще задължите собствениците да ги поемат или по-скоро държавата ще намери някакъв начин, с който да компенсира? Първият или... момент е да се установят какви са тези мерки, за да е ясно на собствениците, да е ясно какви са необходимите мерки. Оттам нататък вече чрез програми ще се търси възможност за подпомагане на собствениците за финансиране на тези мерки. Чрез програми, въпреки всичко, обещавате, че ще намерите начин. Предвиждаме... Защото не е само санирането, тъй като не, това стана твърде. Предвиждаме в стратегията създаването на фонд. Този фонд ще има малко по-широки цели от националната програма към настоящия момент и няма да се фокусира само върху енергийна ефективност. Настоящия опит ни до момента показва, че не може едно решение да е за всички. Тоест трябва да се търси, да се отчита какви са особеностите, както на самата сграда, за която говорим, така и на общината, включително техния капацитет, така и на собствениците, доколко те могат да си позволят. Ясно е, че едно е ясно. Да, общините и държавата трябва да участват активно, но по-скоро като катализатор на действията на собствениците, защото в крайна сметка собствеността е и задължение. Ние трябва да поддържаме собствеността си.
Когато си купим една дреха, я поддържаме чиста и, докато може да бъде използвана. Но жилището, ако не го поддържаме, то се амортизира. Когато имаме пари, така правим. Да, ако нямаме пари да си изперем дрехата, сигурно не можем и да я поддържаме. Въпрос е какво правим в случаите, в които имам много стари жилища, хората не могат да си позволят да си вземат ново, а пък вие излезете с предписание, да речем, че жилището е за събаряне. Мислили ли сте в тази насока, дали може под някаква форма държавата да участва пак с програми в изграждането на ново на тези жилища? Не е невъзможно, но по-скоро желанието ни да насърчаваме публично-частни партньорства, защото има модели на, когато примерно се наложи, нека дам само за пример, като един възможен модел, ако се наложи събарянето на сграда, защото никога един държавен орган не би издал предписание за събаряне, ако няма реална опасност за здравето на хората. Така че ако се наложи събарянето на сграда, то има няколко въпроса, които следва да бъдат отчетени. Чия е земята и ако тя е на собствениците, то след събарянето те могат да изградят друго нещо, друга сграда на това място. Оттам нататък вече става въпрос за самата инвестиция. Ако въпросът с земята е уреден, било то със собственост или учредено право на строеж от публичен орган, да речем община, в случаите, когато терен е общински, тогава вече може да се търсят варианти с публично-частно партньорство, като например на същото место, на същото петно се изгради малко по-голяма сграда или с малко повече имоти. И те да бъдат финансирани от продажбата на останалите апартаменти. Точно така. Но пак с участието на държавата, с помощта или така с съдействието. Насърчителните действия. Насърчителните или поне действия. С това, че общината няма да ни спре да го направим, ако не друго. Също и това. Това не е малко насърчително действие в крайна сметка. Добре. Хубаво е, че дадахте тези разяснения и че опровъргахте желанието ви да национализирате частна собственост и да отдавате под наем апартаменти без хората да имат нужда от това. Благодаря ви. Ще следим общественото обсъждане как се развива, защото съм сигурна, че ще има още доста въпроси, които ще изникнат към вас. Благодаря ви. Благодаря. Марина Крумова, заместник регионален министър на гости в студиото. А ние очакваме, както вече ви казахме, всеки момент да приключи срещата на премиера Борисов с правителствените ръководители на Гърция, Румъния и Сърбия. Четиримата се срещат за пореден път в опит да ускорят реализацията на съвместните инфраструктурни проекти. След минути ще ви покажем и съвместните им изявления. We'll be right back.